Защото съм голям и карам само джипови. Така е, джипови! То лудия, братле, какви ми изкарва тези камери, мамери и така нататък, направо кринж, братле. Става, малко са ми криви зъбите, ама какво да направя. Здравейте, приятели! Тъмън се оправих, взимам си нещата, слагам си ги в чантичката и отиваме към момчето, което ще ми слага фолио на двете коли. Едната е моята, другата е на моята приятелка. Първо ще му закараме Реното. Вие сега ще ви ги покажа след малко, ама малко закъснявам вече. Колко е часа, бе? 9:20! Мале, в 9:30 трябва да му закарам колите, аз още не съм ги изкарал от гаража, пич. То не и двете, всъщност само едната, ма както и да е. Така че, аре да вкарам към колите. Отивам към гаража. Искам да ви покажа между другото интересния ключ на Реното. Виж, това е ключа на Реното. 2016 година. Не е лошка цел, ама да. Так, вратичката направо като сезам отвори се, братле. Харабие. Колко ще стана? Малко да флекснем с Guess the часовник модел. Така. Тук не знам какво става с тези работи, но ето ги. Колите тук са. Аз ще карам та, Щерев ще кара отзад BMW-то, защото е свикнал да кара BMW-та само и заради това. Защото съм голям и карам само джипови. Така е, джипови! Оп, гледай сега. Нещо друго интересно. Вижте къде се слага ключа. Оп, я. Всичко вече е тип-топ. И просто е с старт-стоп бутон. Само малко седалката ще трябва да дръпна назад, че моята приятелка естествено. О, добре, запали. Еми колата запали, така изглежда. Нямаме никакво фолио и да. Набързо да кажа още нещо. Мале, то моят човек където слага фолиото, като някой гледа влога, после се вика, готово, що закъсня. Цялата кола ще се слага фолио, защото тя искала privacy. А на моята само страничните, да може малко да ме пази от слънцето, че мамата се стракава човек. Ей! Манеш! Кое е това яко BMW отзад, бе, братле? Ма да не говорим, защото рендака е стопа на топа. Вижте го щеките отзад къде е, бе, май? Опа! Кой знае какво ли се викат хората, то лудия, братле? Какви ми изкарва тези камери, мамери и така нататък, направо кринж, братле. Ама я нищо, се научим да снимаме шота. Ето го Реното преди и после направо ще ви покажа след, защото ние дойдохме. Той момчето тук се е сменил мястото, където го прави. Протин, не знам точно как се водят. Ето, за какво стана на въпрос. И след това ще ви покажа и финалния резултат на рендака майна. А за BMW-то малко по-късно, само странични числони. Сега, ето, моята кола, другата ми е заключена. Щерев ме е заключил, явно не иска да ме пуска в колата, не мога да разбера за какво. Ама... Пускам непознати заради. Не пускал непознати човека. Сега, голямата дилема, какво да правим? Според мен отиваме да си работим в офиса, няма какво друго да правим. Ще си оставим тази кола, да си я направят и малко по-късно ще се докараме и BMW-то да си му сложат фолио на предните странични стъкла, защото ми писна. Един път ми бяха взели талона, защото бях сложил хамелеон, ма следващия път мога ми вземат само така че да си знаете. Талони, малони, това е. Отиваме към офисчето и ще поработим малко и след това може би или ще се включа докато правя нещо на работа, или просто ще се включим когато ми се обадат вече да идваме за рендака, за да може да го видите. Мале, колко такива играчки има моята приятелка. Най-важното нещо. Коланчето. Ай! Ето бе, сетих се какво ще направя. Ще ви снимам малко тук в град Пловдив. Опа! Так. Да видите за какво става на въпрос. Нашия хубав град. В момента тук сме до метро. Зад метро е Мол Плаза. Пловдив Плаза, така се води, старата галерия. То ще са видели? Не знам колко са видели, ама колко се вижда. Ето го и Технополис.
И докато се науча да я ползвам тази камера, ще мине малко известно време, всичко да ми е смут, предполагам, ама какво да се прави. В момента сме по един от дългите ни хубави булеварди, а именно Санкт Петербург. Тук отляво е Лалута Форест. Може да се разкарват хората пеша, има уритчета, пинг-понг масички, а е много приятно за разход, както се разхождат хората и кучетата. Топ! Малко по-надолу има и кучешки парк, има и детски парк, ако се разкарвате децата. На светофара вляво, ако завием, може да отидем към картинг писта Лалута, където е стадион на Локомотив Пловдив. Ей това там, чакай сега да видя как ще го зумна. Може би е така малко, ще го зумна по-напред. То само до 2 стига, както и да е. Ей там отпред е една сграда Екскалибур. Екскалибур има билярд, боулинг, всеки такива работи и хората ходят си разцъкват някакви неща, там си играят. А пък както казах, зад Екскалибур е, или не знам дали го казах, но картинг писта Лалута. Така се води, картинг писта Лалута. И хората карат картинг там. Много е готин, карта. И аз съм карал, не съм от най-добрите. Инсо е учи. Тук Чайка фарма, отдясно. Аграрния университет от лявата страна. Много хора от всякакви градове, всякакви села идват да учат и дори от други държави, сигурно, предполагам, не. Общежитията са ни от лявата страна, а тук вече заградената част, която е към Аграрния университет и съответно Аграрния университет. Един от най-старите високи блокове в град Пловдив в времето на Бай Тошо. Ей тук Макдоналдс. Зад Макдоналдс е там онова място, не знам дали го виждате, там е Сенди. Ако някой ден идвате в град Пловдив и искате да ядете готин дюнер, може да дойдете ей тук и да ви изкажа, да ви дам една тайна. Като отидете и си поръчате, може да питате да ви го направят по-арабски, защото става много по-добре. Общо взето, това е. От тук напред продължаваме към надлез Родопи, квартал Кичука. Ние така му викаме да е Кичука. Тук от дясната страна е поделението, военните. И тук надясно, чай само пак да покажа Аграрния университет, тук също може да се влиза. Надясно влизаме към един от най-хубавите квартали в град Пловдив, където има масово къщи и е доста спокойно, а именно нашия квартал Съдийски. За по-възрастните, може би знаят, баня Родопи. Тук едно време нашите баби и дядовци, майки и бащи са къпали. Сега е джумбо. Сега си е. Общо взето това е. Даже 5 минути ви снимах. Цели 5 минути съм снимал откъдето пътуваме и сега отиваме към офиса да си поработим малко и ще се видим. Ще се видим малко по-късно. След малко. Да. Най-новата детска градина. Детска ясла, където творих толкова много време. Толкова много време я правиха, ама такова е. Ай. Опа! Взимаме първо Рендака. Сега ще вземем Реното и ще оставим БМВ-то да маслува от страничните стъкла фолио. Пък да видим сега как е готиния Рендак и дали хубаво са го направили, че ми е много интересно какъв ще бъде резултат. Така че сега штракам с пръсти и отиваме там. Къде наглася камерата? Опа! Той да снима и ние го снимаме. Топ. Айде, сега идем. Честно да ти кажа, според мен ще са направили много добре Рендака. Обаче съм още по-сигурен,
че BMW-ка ще го направят още по-добре. Той BMW-то няма какво да му правят чак толкова много, защото той вече си има фолио навсякъде. Единствено страничните предни стъкла няма. Ама това слънце е много противно и е много гадно, така че законно, незаконно, в рамките на допустимото ще сложим фолио с такъв процент, мисля, че 70% или какво беше, да. За да може да е нормално и пак да прави нещо. Да не е нищо, ама да прави поне нещо. Така че сега ще видим рендака майна. Ще стигнахме. Видим къде е ласкачката. Его е Риндака Бич. Ми не е зле! Ето, отвътре Рендака. Според мен много добре се вижда, е така отзад. Абе, тъмничко си е. Тъмно е, със сигурност е доста по-тъмно от преди това. Да видим Зарина какво ще кае. Ако тя си го хареса, добре, ако не, се спася. Ето, преди да правя каквото и да е било, да видите BMW-то как е. Без фолио. То сега от тук отстрани няма какво толкова да се види, ама примерно в момента се вижда така. И да видим след малко как ще се вижда. Първо ще ви покажа джипа. Какво сме направили. Има разлика със сигурност. Усеща се и сега преди малкото го карах. Се усети доста. Общо взето е топ. От другата страна няма смисъл да ви показвам, ама най-много и най-голямата разлика е самото Рено. В Реното е най-добре. Сами може да видите, всичко е тип-топ. Черно отзад, страничните са леко затъмнени, в рамките на позволено 70% или там каквото е топа на топа. И Баварията, пак ето. Бива. Ето. Един фаст шоукейс. Реално, не знам колко време стана видеото, ама ето господина и тук сега ще го обработи след малко, така че надявам се да ви е харесало това видео. Ако ви е харесало, знаете, лайк, един subscribe, един коментар и така нататък, пък аз ще продължавам да качвам някакви такива тъпни. Като реша някъде нещо да правя, ще отивам да хапна, се разкарам, ще снимам някакви работи за нещата, за които се сета. Да, малко са ми криви зъбите, ама какво да направя. И като изкараме големите пари от YouTube, ще отидем да ги оправим. Ай!